Започваме първото Twitch Fishing състезание. Наградния фонд е 1000 лева. Ще има много изненади, обрати и неочаквани събития с неочаквани риби и още награди. Айде, започвам! Здравейте, твичери! Обяснявам правилата, много са прости. Всяка хваната риба точка. На всяка риба ще ви дадем по едно билетче, така че билетчето е подписано, за да няма измами. Това представлява билетчето. Щом рибата влезе в кепа, се брои. Пал, нали? И аз така си помислих. Штук? Да. Ти цецето си нарисувал? Да. Сега ще ги сложим в едни хубави джопчета. Много благодаря. Супер са. Всички ли сте на позиции? Обявяваме старта, след като чуете сигнала. Е, сега свирката. Мазало! Даже кой гръмна пиратка. Бързо натам да видим кой гръмна пиратка. Опа, имаме риба, първата риба. Сега записваме първата риба и подпис. Как е, Шонка, ще печелиш ли? Подсказки, отясно, отляво. Леле, ти направо си. Каквото лови тонката и ти. Обаче ме той си има някаква тайна проводка и някаква тайна клатушка. А давай ще го научим днес. А, кой фанарио? Веднага. Давам ти подпис. Заповядай. Успех. Да събереш още 10. Искаш ли да ти дам да пишеш малко карти? Включваме и сина на Калоян Белополски. Всяка жива сила е важна. А помежду другото, сега баща му е на Сейшелите, ние сме на Герман. Съдба, какво се прави? Некой трябва да работи. Как е, колега? Ако няма човек да пише. Ти като не фащаш, кой да ти пише? Напрежението е голямо, защото залога е голям. Да видим как върват резултатите. За сега да има много хора по една риба, но никой няма водещ. Ще има яки дуспи. Оп, е там става мазало. Тук ще има първи места. Какво случва тук? Не мога смогнеш да пишеш ли, Ники? Иха, тая голяма, брат. Как е, Радо? Тежко. С 6 хендмейда ли ги ловиш? Не го щат. Е, миналия път го взимаха. Е, миналия път много стръмно го взима. Първото мята не е. Саше, видиш, пак така ще стане. В неделя. Миналия път събота нямаше риби, в неделя се сцепих. Какво е това? На левче ли ловиш, брат? Ти ли си го прави? Естествено, че аз съм си го правил. Изведи го да го видим. Моля се, дай. Не издаваш ли? Не издавам. После ще я покажа специално. Добре, ма изглеждаш се едно си пробил едно левка, брат. Не едно левка. Добре, айде, оставам те да не ти преч. Златисто от едната страна, сребристо от другата. Дублет, цар си. После мога да използваме при мамката за вендинг машина. Е, там има втупнаха риба, рибите са трудни и са долу по дъна. Масово колегите въртат горе в плиткия слой, където няма риби. И всичко е до проводка. Отиваме при отбор Котва, да видим те как се справят. Миналия път извадиха веслонос. Как е? Има ли веслонос? Ти лайф ли си, бе? Да. Здравейте с отбор Котва. Миналия път хванаха веслонос, сега да видим какво ще направят на състезанието. Доста е оспорвано, рибите са замръзнали и според мен рибите са долу, а хората ги търсят масово горе. Но да се надяваме, че вече имаме човек с две риби, ако не и с три. Ти как си? Една. А, и ти ли имаш? Имаш ли под? Шампион, а малкия, той трябва да те води. Аз не го знам къде е. Саши иде да го намери. Аз сутрин вика, ставам вика, за да унищожа вика императора. За да унищожи императора ли? Ти си го нахъсал. Императора, ако не знаете, те повечето знаят. Е, 7 човека лайф ли, бе? Дай да пуснем и ние един. 7, ама най-качествените. прав си. Крис, как е? Един брой ли, бе? За сега. Ако фанеш два, не те познавам като Горанов, не съм те виждал, не знам кой си. Нищо, имаме 10 клипа заедно. На какво ти удари? На яре. А цвят или не издаваш? Лилаво, зелено, на микс и на гърба е розово. И Радо ги почина. Радо ги почина, ама май трета. Коя му е? Трета май. Трета? Стига, бе. Малкия ги убива. Кой е малкия? Ай, тука. Верно ли, бе? Битка на поколението. Е, ма той ще убиваш императора ли? Да. Той баща ти каза, че с тази цел си стана. Браво, супер. Давай, трета, четвърта. Сега ще направим малко стрес тест на румката, да видим с колко риби. Как е, колега? Идвам да ти преча. Добре правиш. Що? Ти ще не мога на какво да пречиш. Малки е с 3 риби, па не знам. Кой бе? Малки от отбор Котва. На Ненчо си да му е с 3 риби. А? Да. Аз сега ще ги фана 3 на куп. Ей, бе, давай. Удари. Ей, веслоноса, къде го купи вчера? Да. Си го викни. Дубле. Собственика не е пуснал риба. Само 4000 риби. Ти си местен, ти ще кажеш кога се разкълвават. Сутрин на обяд. На обяд. Аз за това сега си дам взор. А, ти на обяд си правиш точки. Да. Сега са трудните риби. Колко фанаме? Трета, да. Как трета, а императора? Е, ти му издаде тайната и това сега. Това 50-ка, значи почнах с неговата клатушка 0, сложих си моето биг.
Шонката ги засича по много интересен начин. Чая не му пречиме, давай бе, Шонка. Кой си го може, си го може. Нали? Цар си, цар си. Три риби, мисля, че има само един с повече. Само Радо е с четири. По-натам ще се разкълва. Знам, никак. Никак? Да, никак. Тя водата е лед. Да. Ние вчера ни веслоноси ги донесохме от 13 градуса, като ги поснах, купи ги от Горубляне, човек. Аха. Като ги поснах във ваната, нашата вода е 4-5, направо ги пререза и така с мозовете отгоре, човек. Попарихме и после може да стане по-добър рибов. Ба, ти гледай, какво ги правим? Абе, вие най-съща ли фанахте? Дабъл, дабъл. Ей, пак. Добре, бе, тук имаме дубле. Сивена е половин точка, Шонка. Това значи с две риби. Шон, имай предвид, че в момента си към първите. Е, сега ще видим един колега, дето спасихме кучето, туичка с него. Как е, колега? Има ли на какво да ти пречи или си капа? Може след няма си полапиме, че не сме се виждали отдавна. И побираме опиема. А? И побираме. Има и бири, е, сега ще стане с карата. Гледай какво става. Ей, то императора се завръща. Лошо, лошо. Е, ти си забрал как става? Да. Те имат предвид, че са е тук. Да, бе, брат. Ама тук отпред, защото има дребни рибки и те свикнали ядат тук. Много съмнителни, то 4 градуса водата, чу. Не! Фанах, бате, аз плох фанах. Дай си ми клатушката. Не, бе, тая тъмън ги печах, сега ще превръзвам, защото се ебавам 100. Не. Сега ще умер да смеха, като убия толка, бате. Чай, че ми заминава бияча. Да се качвам ли горе? Да, брат. Да. Две риби, две метри на две риби. Добре, 10 000 волт. Е, кой те прокълна? Да, е без форове. Ти си император, ти ги биеш и без фор. Няма. Не. Шонка, сега ти е момента. Да. Ма тая ти е щастливката, бе. Лови си също карката, бе. Скъса, оцели жиците. Ами аз поне се базикам за бредата ми. Е, Ники, прокълна императора и биячката му отиде на жиците. Нещо починавате базика и замина биячката. Добре, че не купих на малки пръчки, че не мога да си намеря моите. Ма тя тая, знаеш как фаща, бе. Той, тоя Миронте фишинг миналия път. За 15 минути 7 в единия сектор. В целото състезание имаш 4 риби и като ги набара удари 7. Ай, какво става? Става клатушката ли? Да те избазика, братле. Знаеш за кое ме е много яд? Не за клатушката, че не те уби тока. Е, за това ме е най-яд. Какво си долен? Кълве ли ти? Абе, бате, като костурите на това са, бе, като при Чичо Томо. Като при Чичо Томо, кое ме аде ти там ги лови. На Чичо ти Томо костурите, трябваше да ходим пак там. Каже! Не, не, тази скучи не се брой, бате. Не, стига скача, бе. Шонка, не падай, бе! Кво стана? Ей, Шонка, не падай у водата, ти 18, имаш ли? Чакай, Бобка, ти си му придружител. Дръж го да не пада. Шонката шампион. Падна му кепа, тръгна навътре, аз към него да го фащам. Пази Шонката, кепа ще му подари меди. Бате, това щеше да е епик, то да го убие, толкова ония да се удави. Вайрал! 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 Това го убие така. Виждам клатушка ти направо ме боли. Две метри на две риби. Къде е? Е, там има едни 1000 лева. Е, императоре. Некои. Ники, то не е някой. Ники, то е ясен. Брадата. Ма аз ако знаех, че той Боби го е записал, аз не ще го запиша. Дай го. И мене ме е яд, ама по-малко. Нямаше ли мъжки върици, бе, бате? Давай, Шонка, давай, шампионе. Давай, уби ги на тенис. Гледай каква поза има. Е, това е състезател. Нема, то Ники е така, затова спрех да ходя с него за риба. Ти не знам къде се падна баш, дано не е до твоя сектор следващия път. Сега отиваме към скарата, да видим до къде сме стигнали. Има ли нещо, момче? Има. Ауу, дай едно кифте за кучето. Намерил съм човек, който да работи на гьола и съм му отправил предизвикателство. Ако успее да изпече 200 кифтета за един час, го наемам. Аре, наши! Помежду другото, с Росен сме били тука преди 15 години. 15 години. Хората с 320 оклея. 320 оклея, броихме си ги в студентски град, толкова бехме гладни, само оклея не се плащаше и ние ловихме оклея, хората лъд шарани. Ние за толкова имахме пари. Толкова ни е била възможността, сега вече може да си ловиме каквото си искаме. Сега си купуваме веслоноси за гьол. Ей, как се обърнаха нещата. Момче, айде, оставям те, не те занимавам. Дай едно кифте за кучето, скрънза. Дай му занесем една бира и едно кифте. Ето, едно кифте за кучето. Батко, това ще го изям. Топа.
Аз ще му го изявам, докато стигна до там, бе, брат. Сега ще предложиме на колегата топ оферта. Миронта, ти риба ли го вижда? Ако искаш срещу 50 лева подкуп, ще ти метна малко храна за кучия ти за храна. Срещу още 50 едно кифте, виж. Сега отиваме към топ тигрите тук. Императора и Шонката, който Шонката мисля, че е водеш, обаче идваме да видим какво направи и Радо. Защото и Радо тук има ли риби? Дай 50 лева, ще ти фърва малко кучешка пелета, бе. Срещу още 20 получаваш първото кифте от скърпа. И пастет. И пастет. Има ли фанали нещо? Аре, бе. Аре, фани. Е, Мишо, съдят е корумпиран. Кой, бе? Бобката ли? Да. То това се знае. Ей, браво, бе, браво, глед. Детето хвана риба. Браво, бе, и тук имаме риба. Масовата против. Ще тръгнат, бе, ще тръгнат. Друго е като подкупиш тук с 50 лева за кучешка храна. Виж, само като я надушат и почват да идват. А какво е кученцето? Искаш ли да го видиш? Да. Добре, ела. То е глухо помежду другото. Кръстихме го линзи, въпреки че не се казва така. Но няма значение, то така или иначе не си чува името. Обаче е добричка. Тя ни е наслед. Чудихме се дали да си вземе кангал или пинчер, ама решихме да си оставим тая. Ето дай малко храна. Поред мен надуши кюфтето. Направихме тест на кюфтетата, щом го яде кучето и го предпочита пред кучешката храна. Ай сега няма. Искаш ли такова? Гледай човек, от най-скъпата кучешка храна, града. Чичо ти Роско пита дали искаш пържени картофи. Отиваме към отбор Котва. Как върви лайфа? Колко риби си? Съвети да, 4. Стина ти е хванал повече от те. Честно ли? Па беше на 3, като дойдох при теб. Сега вече трябва да е на 5-6. Има повече от императора. А ти си го учил друг път. Ако го беше учил, ще имаш повече от него. Императора 2 риби, 2 мятени на 2 риби и си закачи клатушката горе на жици. Видях този плетач, няма по-смотан от него. Отиваме при кандидата за Pitch Fishing отбора. Радо, как е? 3 билет. Шонката до момента мисля, че има най-много. Ники, как са нещата тук? Има ли? Шонката ги уби, брат. 5 ли, 6 ли? Румката мисля, че сега ще му занеса бира и да приключва. Не, по-скоро уиски. Уиски. Има ли е риба хвана? Не, беше на нула, аз сега го пропуснах. Императора ще да ги поведе яко, ама си скъса биячката му е горе на жиц. Чакай, първи подпис, първи. Ай, как стана? Цак, цак. Най-грозният подпис. Мазенски, как? Браво. Браво, успех. Заповядай. Имаме още една риба. Браво! Заповядай. Успех! Здрасти! Колко хвана? Нула. Не закачи ли преди малко? А на какво ги хващаше миналия път? В неделя, нали хвана? Колко хвана в неделя? 16. 16 риби? Да. Стига, бе, ти си 16 риби. И то имаше такива огромни. Няколко 40 ги хванахте с баща ти, нали? Да, две такива големи. Дай да видя тайния воблер. Как ще го покажа, бе? Добре, е, то никой няма как. Ти да не ми го покажеш, то никой няма такъв, разбираш ли? Дай да видя стотинката. Кажи, бе. Това от какво си го направил? От кенче царевица? От кенче забира. Това е гениално. Това костурите ги убиват, че. Верно ли? Това не сте го видяли. Та при мамка струва 45 стотинки. Фалирам. Директно фалирам. Гледай, бе. Вика това, вика костурите ги убил. Не, ле, майка. Аз после как ще продам нещо, бе. Мисли за мене. Ти добре ми каза, не сте го видяли. Червена точка. Това моля го ползвам тогава. Джаксон. Ползвай всичко. Без бомби и без ток. И бобчета може вече. Не, бобчета не. Те ти имаш изрична забрана. Какво се случва при тебе? Знах 3 религии. Кажи, бе. Иначе няма нито една. Да. Е, там фаща трио. А, Ники фана. Браво, yes, Ники! Вече по времето ще моля на бъдеща и аз Ей, фана, бе. Да, бе. Леле. Та риба не се зачита. Да, бе, извади, бе. Не, бе. Фана ли, бе? Една, бе. Шампион, бе. Да ти се разпиша ли? Отзад напред. Гледай ме, по-хубаво място съм те служил тук до кислорода на гел. Треснава. Що спиш на работата си място? Ние на тебе се надяваме. Колко риби пана? Никого колко. Това ми е единствения ден, къде е така. Де не се занимава с Ники. Цар. И господ си лош. На слънце. Прав си и ти. Не се бех замислял. Викаш едни 2 часа почивка. То не е носене на веселоноси, не е такова. Има ли ги в твоя сектор? Да, бе. Как е, колега? Колко си? Едно. Едно? Как така, че иначе ни обвинят в корупция? Виж, пусна ти чукване. Аз ще кажа, че не те познавам. Да, ние не се познаваме. Това е модерно. Не съм го виждал. Това какво прави в моите клипове? Ясно, да. Корупция на всички етажи. Его и това, ти бегай от тук, бе. Ти работа си, аз не ми ги разписвам, колегите ги разписвам. Шонката ги смаза. Колко път? 9 риби.
Даже бобката някакви не му зачита. Радо и той е там някъде. Кажи ме. Радо малкия го оплете, веднъж и бех 30 минути в бокса, иначе... Е, това е добре. Имаш ли билети? Аз ги приключвам, брато. Браво, бе. Само раздавам. Ето ти имам още едно тесте. Аз имам раздадени 3. Аз съм 30. Стига, бе. Ето. Браво. Да ти докарам тук, да се звъна в печатницата за още. Старах ти монтажа, брат. Той е твой, аз ти го познавам. Ей, верно, бе. Ей, аз казах, че ММА правила, ама ти чак на пружини почина да лубиш. Хванаха тулуп. Какво фана, бе? Кажи, бе. Ей, веселно. Ей, как излъга. Само отбор котва ги фаш. Браво, бе. Та яка. Ма верно напъваше се едно си фанал веселнос. Как каза, че верно си фанал веселнос, не стресираш? Още една примамка тип фалира у рибарски магазин. Айде, фалира. На стоеност 15 стотинки. Езичи от Кенче, братле. И това ще кажеш, че пак лови. Хвана ли риба? Една. Виж колегите какви тайни монтажи четат между правилата. Там се опитват да саботират чонката нещо. Бобката играе за императора, пак от към за лошите. Какво фана си, бе? Огромно. Да, от преди 3 години. Да, тази е ветеран. Машкарче, голем. Бидонка. Тук беха рънове, а ваше. Да, чакай се. Как е от състезателни? Отиваме към понеделнишкия да видим какво прави. Ако не сте гледали клипа с понеделнишкия, ще оставим линк долу в коментарите към Twitch Fishing Shop канала. Бях и понеделнишки. Има ли? Фана ли? Не. Аре бе, давай бе. Неделя ги уби. Сега кога трябва, не? Ако дойда в понеделник е тогава вече. Понеделник. Понеделник ще ги убиеш. Той само симулира, че му кълве, нищо не му дава за симулация. Показва ми бири, показват ми стоянки мотафови, иска да му подкупат ама към нещо. Не, внимай, тия са опасни. Даже и да фанат не им давай. Значи на него му вярвам, че му чукат, ама на тебе. Не бе, батко. Е, какво бе, батко? Чукат бе, батко. Ти имаш 150 удара на една риба. Мухарка. Чукат ли? Чукат бе. Е, шо не мога ги фанеш? Тъпа пръчката, батко. Да бе, тъпа пръчката. Е, сега дадох на това твоя колега, къде ти си го учил една така синя. Вече е на четвърта риба. Ай, стига. Е, бам се. Дойдоха подаръци за линзи, чисто нови купи за вода и храна. Благодаря ти. Дай направо да изсипеме малко италианска вода. Как е, Радо? По една линзка имам. По една? Общо колко имаш? 6. Е, добре си. Кой ти подсказва тук, всичко ти е в зелено хиена. Ще спечелиш бира и кебабче. Що да се снимам с тебе, да го капот. Викаш поне да не си капо. Ето ти една чиника за кучето. От Габрово ли? Верно ли се дигна от Габрово или случайно си? Даже колата с предната проблема имахме, че се забавихме от последните дойдохме. Ще оставате ли за утре? Не. Добре, защото следващия проект мисля е там да направят такъв хотел за изгонени рибари от къщи. И аз съм първия настанен. Леле, тая е огромна. Тая от тия риби, дед, не искаш да ти удрят на състезание, нали? Втори път същата, човече. Втори път същата, така един какъв филип. Втори път. Дето да ти вземе ток. А тия са отпреди да взема гьо. Аз ги извиних днес късичка. Странно, че само те си кълбат. Линзи, виж чисто ново. Чисто нови са ти купили. Ето ти малко италианска вода, изворна. Това куче извади късмет, сега ще е най-гдезаното куче. Това направя Миронте? С едната веца скъза, другата оплета. 300 абоната за това оплитане на Миронте Фишинг, което аз му го причиних. Има удари, момчето, на всяка проводка по 5 удара. Той ми е втория такъв приятел. Те ме пъщонка, три риби ти трябват, брат. Обаче трите да ми улабят. Той ми пожела да стана четвърт. Е, това е клетва. За момента днек 3-4 бързи направо си с куфърчето, ама там не знам, оня твоя, от твоя квартал Тоди да не те пресрещне. Трябва да те изпратим с охрана, че обещал да води жената на мол, за да го пусне и работите са сериозни. Моби Дик. Майко, какъв главчо. Лефер, Лефер! Да, как го броим? Е, брой го за точка. Една ли са? Само една ли, бе? Еми една, бе. Само веслоносите са две. Това си е Лефер, бе. Последните оцелели в садката. Вчера си помислих, че съм ги изловил всичките. Обаче явно, че има още доста. Като пиранки са. Човек като кълнеш, така спава. Кво направихте, бе? Откачи ми рибата толкова пак, да бе? Как ти откачи? Е, откачи ми стъпата му клатушка. Хърли през нея нарочно. Е, ти една риба ще си фана и ти да му откачиш. Трябва да е последна, брат. Не те... Е, Ники, след такива приятели си намираш, бе. Мене, императора. Бори се с бетона. Тук един постоянно да има. Шон, какво става, бе? Давай, че няма време.
Биеме сигнала. Малко, един часа надувам детската свирка и се приключва 14 минути. И после отиваме да смятаме. Шонка, направо си, давай. Давай, давай, не се разконцентрирай, момче. Давай. Трикно, цак, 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 цак. Такта и Крис, сумарно правят ли три риби или? Не. Твоите с, значи, дори и Даката Крис и Радо пак не могат го бият. И те Даката и Крис имат много риби, как да е, не бе, имат по една. Давай, шуни си му, че мога да има някоя скрита лимонка с 10-15 риби. Има двама-трима с по равни като тебе. Напъвай. Има един с 3 веслоноса, 6 точки само от веслоноси направи. Той ли е рапър, бе? Да, бе. Да, направим дует с Мишо Твича, да направим песента Кленки, Кленки. Ще направим. Почивка, събираме се всички тук и после променяме секторите. За да направим състезанието още по-яко, се свързах с партньорите ми от AquaSport N и те дадоха 60 воблера, даже над 60 воблера да раздадем на участниците Owner, японски воблери, качествени, а за следващото състезание ще се опитам да събера още такива награди. Да благодарим на вносителите на Owner за воблерчета, с които дадоха за допълнителни награди. Следващия път се надявам да имаме още повече награди от сега. Миро Велинов! А, това съм аз. Последна минута, там вадят риба, всяка риба е решаваща, защото е важно да сте до 10-то място. До 10-то място има награди от чула. Първо място вече разбрахте, второ и трето също са ваучери, така че всяка рибка е важна. Тук мисля, че имаме победител, там мисля, че имаше още двама, които се борят да са на първо място. Ще бъде интересно. Ето я рибата, сега все пак ще изчакаме колегата, донесахме му късмет. Давай, давай, давай. Тая учила лич в момента вади. И кебабче и бира. В топ 40 бира. Ба, пак ли буца, бе? Към кебабчетата! Има 8 човека с 8 броя точки. Трябва да отпаднат 2 човека от тези 8. 6 човека взимат награда учила лич. 2 отпадат. Играваме последния начин. Нареждаме ги 8-те човека. Който хване първи риба, съответно става на 5-то място, следващия на 6-то и така. Директни елиминации. Сега ще ви кажем кои са тези с по 8 точки. Преслав Първанов, Борислав Минчев, Кирил Маринов, Йордан Йорданов, Денис Ертанов, Венелин Денински, Петю Конов и Стоян Христов. Да заповядат на арената там до къщичката, до кучето ще се наредим. Сега ще обявиме финалите. Всички тук са финалисти с по 8 риби. 10 човека има равен резултат по 8. Възела, готов ли е? Първата хваната риба директно в 5-то място. Напрежението се реже с нож. Имаме 5-то място! 5-то място, браво! Влизай в бокс! Оп! Имаме 6-то място! Нямаме 6-то място! Риба! 6-то място! Чакай, още не се знае! Тайде, браво! 6-то! 7. Ей, там, ей, малкия, 8. Още 2 места свободни. Виж бързо, директни елиминации. Много красив си вен, бе. Браво, супер рибка. 8 място. Браво. Като за второ състезание не е зле. Много добре даже. Ти се нареди с топовете. Буквално можеш и да си 5, ако ти беше ударил по-рано. Оп, браво. Мале, бе, мале. Да, 9-то, 5 Юконов, нали? Да. Ай. Час и половина има 5 участника, които се опитват да хванат риба за 10-то място. Смятам да спра, въпреки че пуснахме риби. Рибите пак отсякоха и не искат да кълват, така че ще дам и на 5-те участника по един чифт очила. А, фанали! Ей, спести ми 4 чифта очила! Отказвам се от думите си! Я изпусни! Изпусни! Откачи! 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 Фау! Предсакаме! Добре, добре, добре! Абе, не можахте ли да се забавите още малко с тия микрофони, бе? 5 чифта очила съм вътрешно. Колегата крайния ме предсака. Имаше люта битка за 10-то място. Час и половина не можахме да хванеме риба. И накрая реших да дам и на 5-те човека, които се бореха за 10-то място, очила. Тък му го казах пред камера и едно от момчетата хвана риба. И нарочно я откачи, така че всички са на 10-то място. Заповядайте всички, които сте на 10-то място. Тука, тука. А, вие колко станахте на 10-то?
Нали бяхте 5 човека? Сай, изведнъж станахте 6. Бобка, снимай ги и като дойдат в магазина да им дадеш по един чифт очила на всички момчета да си тестат. Не искаха кълва тия риби, фърлихме 10 кила риба. Излезнаха обед на почивка и край. Петю Конов, 9-то място. Браво, заповядай. Борислав Манчев, 8-мо място. Минчев, браво, за малко да станеш и 4-ти, 5. Избери си в магазина, можеш да си ги смениш, ако нещо не ти паста. Миро Танев. На косъм се изпъзна пак от първите места. Така. Супер! Еми, ще правим още едно. Благодаря за съвети. Стоян Христов! Ти ли си Стоян Христов? Да, съм. А, ти беше от десетите. Да. Заповядай. Благодаря. Всичко хубаво. Успех, можеш да си ги смениш. Нали знаеш? Андрей Петков, ти ли извади първи рил? Браво! Не, ти се, аз ти се, ти се измъкна, не? Да. Сивите да взема. Сивите очила, ти е в тази кутия. Четвърто място, Антонио Владимиров. Сега челната тройка и кой ще вземе големия куфър. Почваме от трето място и Ивайло Тоди. Айде! Интересната школа. Миро Велино, второ място. Големия ютубър. Айде! Да му дигнем абонатите. 200 абоната отгоре. Тебе ти хареса с това с микрофон. Специален поздрав за императора. Първо място и 1000 лева. Шон Уилиамс. Шонката. Е, шампиле. Ево. Браво нашия. Ма кажи как спечели, кажи как спечели. Браво, браво. Заповядай. Провери парите, дали са истински. Чакай. Гледай сега, гледай! Ти си изписа, ви остави ми, гледай, има кути и мейхо запълнеш да изглеждат повече. Така ще си на по-голема да въвер. Включвай Шонка, браво! Сега да дойде в този магазин да ги изкарчи, нали? Браво, браво! Ето и шампиона, браво е! Това е по-добро от републиканското! Браво е, сега една снимка, снимайте ги тях! Получи се най-невероятното състезание благодарение на организацията на моите приятели. Без тях нямаше да се справя. Очакват ви още много такива състезания.